Human Eyes Пловдив. Проектът предлага градска опера, ситуирана на територията на Международния панаир в Пловдив, зона с висока пространствена стойност и потенциал да свърже центъра на града с реката. Проектът надгражда съществуващата функция на панаира, без да отменя. Изложбените зали остават, но достъпът до територията става свободен, с ясно дефинирани обществени пространства и зелени зони. Ключов фокус е активирането на крайречната зона, която в момента не се използва. Предлага се цялостна трансформация на брега на Марица, пешеходен парк, свързан с нови маршрути, озеленяване, места за отдих и сцени на открито. Фасадата на операта гледа към историческия център. Сградата е организирана така, че да се отваря към града не само архитектурно, но и концептуално. Фасадата играе ролята на завеса, която въвежда сценичен диалог със стария град. Река Марица, която днес физически разделя Пловдив, е използвана в проекта като възможност за свързване. Чрез пешеходен мост и крайречна зона реката се превръща от бариера в активна част от градския живот. Операта е замислена като отворена културна система, която обединява сцена, публично пространство и архитектура. Вместо да бъде затворена сграда, тя предлага свободни маршрути и открити зони, които размиват границата между вътрешното и външното, между зрител и участник. Human Eyes Пловдив е подход, в който архитектурата не само оформя пространства, но и изгражда отношения между хората, културата и средата. Проектът търси баланс между миналото и бъдещето, между реката и града, между функциониращото и достъпното. Human Eyes Пловдив. Градът за хората.